Как да изберете най-подходящата материя за вашите пердета или завеси? Добре дошли в канала на Curtains България, където си говорим за интериор, за създаване на уют в дома и всичко това, което е важно за избора на интериорен текстил. Изборът на материя за интериорния текстил на дома ви е от основно значение. Първо за функционалността на пердетата, второ за начина, по който се вписват те в интериора, за поддръжката им, изобщо важни детайли, които сега ще обърнем внимание. За да се спрете на най-подходящата тъкан за вашите пердета и завеси, първо е важно да помислите какъв стил интериор искате да създадете. За коя стая от дома ви е предназначен, дали ще бъде детска стая, дали ще бъде спалнята, дали ще бъде дневната, какво усещане искате да създадете. Искате малко по-луксозно, тържествено усещане във вашия дом или искате нещо по-натурално, по-уютно, по-кози. Ако сте се спрели на малко по-луксозно, елегантно излъчване на интериора на вашия дом, то тогава може би е добре да разгледате пердета от кадифе. Кадифето предоставя елегантен и луксозен вид на помещението. Пада малко по-тежко, по-тържествено, но същевременно внася уют и топлина в дома. Има голям избор от цветове и текстури. Сатенът е подходящ също ако търсите малко по-луксозно излъчване. Той има един така специфичен аристократизъм, който внася в интериора и специфичен блясък, който никой една от другите материи го няма. Ако пък искате да заложите на малко по-натурален, по-автентичен вид на помещението, по-бохо, то тогава може би е добре да разгледате естествените материи. Лен и памук. Ленът има специфична, неподправена визия, която внася определено така нотка уют в дома ви, но имайте предвид, че той е доста по-труден за поддръжка, тъй като се мачка лесно, така че пердетата ви ще бъдат красиви, но и често намачкани. Памукът от своя страна е естествен, лек и дишащ материал, който внася определено топлина и уют. Подходящ е както за традиционни, така и за малко по-модерни интериори. И стигаме до най-популярния избор за пердета и завеси, а именно полиестерът. Полиестера е изкуствен материал, но пък е изключително лесен за поддръжка. Той не се мачка, не променя формата си, не се свива, не се разширява. Полиестерът предлага огромно разнообразие, също така от цветове, десени, може да изберете едноцветен вариант или пък с някакъв конкретен принт, който би се вписал добре във вашия интериор. Така че полиестерът е един практичен, бих казала, избор. Следващата стъпка след избора на материал е да се спрем на вид окачване. Може да бъде с текстилни ленти, с отвор, с рингове или с пришит перделик, но това ще разгледаме подробно в следващото видео. Ако все още се чудите какъв да бъде материала за вашите пердета или завеси, то заповядайте в магазините на Curtains България, където може да ги докоснете, да ги пипнете, да ги видите, да вземете мостра и да видите дали ще се впишат перфектно във вашия дом. Нашите консултанти, освен че ще ви помогнат, ще ви преведат през целия процес, от измерването на място, дори през изработката на самия краен продукт до монтирането. Абонирайте се за вашия канал, ако съдържанието, което създаваме, ви е полезно. А за повече информация за нашите продукти и услуги можете да откриете на curtains.bg.